Викторина с награди и много изненади зарадва малки и големи почитатели на книгите. Гост на Детското партия беше писателят Асен Сираков, който представи новата си четирилогия за семейно четене, четвъртото неизвестно. Ами това са четири истории, аз казвам, че са истории, четири истории без възраст, по-скоро като за семейно четене. Малкият принц, Алиса, Страната на чудесата, Алиса в зад огледалата, Приказките на Андерсен, дори Пипи дългото чорапче, Карлсън, кой живее по-къде. Ако кажем, че са само за деца, просто няма да сме точни. Организаторите разказаха на мълчуганите как се прави детска книжка. За дългия и път от написването, илюстрирането и отпечатването и до книжарниците. Децата бяха въодушевени от срещата си с принцесата на книгите и разказаха за своите любими заглавия и приказни герои. Стато, имам рожден ден на Варвароните. Аз вкъщи таблет нямам, но играя на телефон. Родителите споделиха, че се опитват да възпитат любов към книгите в децата си, макар и да са често безпомощни пред светещите и звучни екрани. Затова и посланието на книжното партии е да се припомним, че магията на книгата е между редовете, там където започва въображението.